Здравейте, днес при нас пристигна тази прекрасна А4 за следният проблем. Като се натисне копчето за отключването, тази врата се отваря отвън. Тази врата не иска. Също така, задна лява прави същия проблем. Докато шофьорската се отваря. След като се отвори задната врата от вътрешната страна, вече започва да се отваря, докато отново не се заключи. Ето, заключваме, отключваме и пак не иска да се отваря. Също така, от другата страна е същия проблем. Отвън не иска. Отваряме отвътре. И започва да се отваря, докато не се заключи отново. Заключваме, включваме и пак не иска. След това ще снимам ново видео. Ето я колата, един час по-късно. Заключваме, отключваме. Вратата си отваря отвънка. Ето и тази се отваря отвънка. Пак да пробваме. Заключваме, отключваме. Всичко работи както трябва. Тази услуга също така я предлагам за Porsche, Volkswagen, Seat, Skoda от 2006 година нагоре. Ето, тази се отваря. Няма никакви следи от манипулации. Всичко е окей, както от завода.